Медитация за когато ти е самотно и празно. Настани се удобно. Може да легнеш или да седнеш, но така, че тялото ти да се чувства сигурно и поддържано. Затвори очи. Поеми дълбоко дъх и бавно издишай. Сега още веднъж. Дишай, стишай бавно. Позволи на тялото ти да стане леко и да се отпусне. Обърни внимание на това чувство вътре в теб. Самотата. Не я отблъсквай. Представи си я като малко дете, което стои на прага ти, изплашено, гладно за прегръдка. Как изглежда то? Какво излъчва? Може би има цвят, форма, усещане за хлад или топлина, за стягане в гърдите, корема, гърлото. Къде го усещаш? Покани го да седне до теб. Кажи му с вътрешния си глас: виждам те, чувам те, тук съм с теб. Постави ръка върху сърцето си и остани така. Вдишай в тази ръка и изтишай с нежност. Нищо не трябва да променяш. Не трябва да се справяш. Просто бъди. Сега прошепни на себе си: аз не съм сама, когато съм със себе си. Моето присъствие има стойност. Аз съм дом за себе си. Може би идва сълза, може би само тишина. Позволи си ги и двете. Това си ти в най-чистата ти форма. Уязвима, истинска, достойна за любов.